hand in the air, everybody in the air, let's go, in the air, right hand in the air, bring it back, slide to the right, slide to the left, slide to the front. Включвайте се в томболата, остават само 7 минути. Иначе не мога ги продължа. Follow my instructions. So let's go. When I say dance, you dance. And when I say Баронка, включвай се, въздвижи се. Let's go. Dance, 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 dance. Stop. Ако си изтеглиш па твоето номерче, тогава ще стане страшно. Закрой очите. Закрой глас, пожалуйста. Така, бъркай сега. И така. Бъркай. И давай сега да четеме. Моля ви се, едно по едно. Лили, чети, ако обичаш. На китайски, както се разбрахме с тебе. Моето име го знам. От другата страна. Аз съм. Какво? Лили Каравантия. Чао. Жорка. Хорхе. Тенго, por favor. Айде, изтегли едно де. Айде, ако не татко. Татко затвори очи. Така, тегли едно листче. Дава го на бате ми. Къде е бате Митко? Защото той сега ще даде столчето. Бързо! Идвай! Тази табуретка от бате Митко. Нисто БГ. Най-разкошните детски играчки. Четеме името. Христо Чилиев, 1 година. Баща Георги Чилиев. Дето ме попита къде е. Нали ме попитате дали верно даваме награди? Проявя интерес към Театър Пан, може да я намери в Google, да напише Театър Пан и да чете до припадък. Написал съм много. Vamos! So on the count of 3, let's get into it. Ready? 1, 2, 3, let's go. Freestyle, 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 freestyle. Let's go. Right hand in the air, left hand in the air. Ето това се казва практично, госпожо се, вече си хареса подаръка. Взе си го. Right hand in the air, left hand in the air, everybody in the air. Let's go. In the air, right hand in the air. Радвам се да видя толкова усмихнати деца, толкова усмихнати лица. Празниците с нас продължават и през септември месец. Баронка, включвай се, въздвижи се.